Халелуя! Цялата слава е на нашия Господ. Амин. Халелуя! Имаме велик Бог, велик цар. Халелуя! Достоен наистина за слава. И заради това ние го хвалим, величаваме и му даваме слава, защото Той е направил всичко. Амен за нас. Той беше на кръста. Беше ли на кръста? За кого беше на кръста? Беше заради мене, заради тебе, за да можем днес да имаме вечен живот. Амен. Халелуя! Отзад, нали? Заради вас беше ли на кръста? Нека наистина всички заедно да кажем Халелуя! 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 Боже, благодарим Ти! Халелуя! Цялата слава! И аз искам да ви споделя нещо, това, което ми е в сърцето, това, което самия Бог е направил, нали, за мене. Аз искам наистина да ви го споделя и на вас. Халелуя! Искам да отида в Йоан 3,16 и аз знам, че всички го знаете, 17-18, но просто искам наистина да споделя това, което е вътре наистина в моето сърце. И виждаме, и там казва, защото Бог до толкова обикна света, че даде своя единствен син, за да може всеки, който повярва в Него, да не умре, а да има вечен живот. Алелуя! Всеки, който повярва, халелуя! Има ли вярващи на това място? Добре, изправете се само за момент да видя вярващи. Халелуя! Халелуя! Разбира се, Божието Слово казва, че всеки, който повярва, няма да умре, но ще има вечен живот. Халелуя! И нека кажем мощна слава на царя, на татко. Той беше на кръста заради мене и тебе. А какво е днеска аз и ти да застанем на това място, да бъдем прави, да си издигнем ръцете и да кажем славата е за тебе, татко. Единствено е за Него. Всичко е от Него, чрез Него и за Него. Халелуя! Боже, благодарим Ти. И вижте 17 стих. Ако искате, останете прави, ако искате, седнете, ако искате, ръкопляскайте. Просто вие сте от семейството на Господа, всеки един. И затова, че можем да се чувстваме свободни. И вижте, казва, Бог ни изпрати Сина. Нека чуем всички. Бог ни изпрати Сина в света, да съди света, а да спаси света чрез Него. Хей! Ни понякога сказваме, Бог май ме осъди, Бог май ми мисли нещо лошо, но виждаме плана на Бога и Бог каза, Бог ни изпрати Сина, Бог, Отец, Бащата, нашия Аба от еврейски, от иврит, което значи татенце, нашето татенце, Той ни изпрати Сина си, за да съди света, а да бъде света спасен чрез Неговия Син. Халелуя! Не е ли велико това? Халелуя! Понякога ние даже вярваме и понякога се съмняваме като вярващи, ма ще бъда ли спасен? Дали просто ще бъда спасен? Аз искам да ти кажа, и повярвали ти, ако има повярвали, халелуя, както виждам, че има и те са много, аз искам да ти кажа, че тая е добра вест. Това благовестие е за тебе днеска, че Бог е дошъл, за да бъде спасен ти, дома ти и целият ти дом. И вижте, не ти го казвам, че ти ще бъдеш спасен до година или пък може би ще бъдеш спасен. Аз искам да ти кажа, Божието Слово е да и амин. Божието Слово е сега, халелуя, и казва, че този, който повярва, е вече спасен. Това се отнася за тебе, за целият ти дом, за целият ти род. Не е ли прекрасно? Не е ли чудесно? И ако това се отнася за тебе, отдай му слава. Халелуя! Хей, велико е наистина. И вижте, продължаваме, 18 каза, който повярва в Божия Син. Който повярва в Божия Син. Който повярва в Божия Син. Чуй! Който повярва в Божия Син, не е осъден. Чуйте благата вест, това, което Христос направи на кръста за мен и тебе. Той го е направил и казва, този, който е повярвал в Божия Син,
Божия Син е Исус Христос и този, който е повярвал в Него, не е осъден, халелуя, не е осъден на вечна погибел, не е осъден да отиде в ада, но той е спасен, халелуя. Защо? Защото е повярвал в това, което е направено на кръста, халелуя. На кръста това, което е направил. И знаете ли, ще ви кажа нещо, което вие знаете. Христос, когато беше на кръста, халелуя, той каза една думичка накрая. Знаете ли коя думичка? Каза: свърши се! Ай, сега всички заедно да кажем: 3, 4, свърши се! Айде още веднъж! 3, 4, свърши се! Халелуя! И знаете ли с какво се свърши? Свърши се с твоите и моите проклятия, свърши се с твоите и моите болести, свърши се с твоите и моите грехове. Всичко се свърши. Той го изкупи, купи го, примахна абсолютно всичко, понесе всичко на себе си и той изкупи мене и тебе за свое притежание. Халелуя! Понякога ние сме вярващи, не знаем как да се радваме за това, което е направено. Защото благовестие, блага вест, това значи добра новина. Амен. И ако е добра новина, всеки един от нас се радва на тази добра новина. Когато чуеш добра новина, ти се радваш, нали? Радваме се, когато чуем добра новина. Ами това е добрата новина. Аз искам да ти кажа: ти си вечен. И някои хора казват: аз, нали, ще дойде време, ще стана 90-100, ще премина от тази земя. Вижте, за християните това не е смърт, това е преминаване от тази земя, преминаване директно в небето. Това е като една врата отваряш и преминаваш и влизаш в съвсем друга стая. Това е по същия начин и това не е лъжа. Защо целият свят, когато дойде Рождество, празнуват Рождество? Халелуя! Защото той се е родил. Защо когато дойде Възкресение, празнуват Възкресение? Защото това отново е истина. Халелуя! И благодарим на Бога, халелуя, за абсолютно всичко. Халелуя! И отиваме в халелуя, Боже мой, в Римляни 3 глава. Халелуя, татко! От 21 стих. Халелуя! И вижте, Бог до толкова възлюби света, до толкова направи всичко. И виждаме в Римляни 3:21 надолу, ще им казва: но сега се разкрива как Бог прави хората праведни. Че и праведен ли сега ще бъда, и праведен ли сега ще се нарека. Аз съм толкова грешен, да, ти си грешен и аз съм грешен, но има една голяма жертва и тази жертва е Христос на кръста. Алелуя! Една жертва, Христос на кръста. Алелуя! Христос на кръста! Нека ударим цялата слава за тази жертва. Алелуя! Той те изцели, Той е, който ти е възстановил, Той, който ти е дал позиция. Той е. Аз съм грешник, аз бях грешен, аз не можех да угодя с моите дела на Бога, но има една жертва, която е предостатъчна за моите грехове. Ако в Стария Завет, когато грешник се греши и трябваше да занесе той при свещеника агънци, и той го занесваше, и знаете ли, когато това агънци, свещеника, и забележете, свещеника, той не гледаше грешника колко му са големи греховете. Чуйте! Не гледаше колко му са големи греховете, но той оглеждаше агънцето колко е чисто. Дали има питънце, дали е куцо, дали е сляпо, дали нещо недъгало, дали е ударено. Той преглеждаше агънцето, не преглеждаше грешника. Колко са ти големи греховете, това агънце е достатъчно, той виждаше агънцето. И знаете, когато агънцето беше достойно, угодно за тази жертва, пренасяха агнето. Чуйте, пренасяха агнето. И тогава, когато беше принесено това агне, всичките грехове на този грешник отиваха в агнето. А цялата праведност на агнето отиваше в този грешник и грешника си отиваше оправдан. Амен. И вижте, ако това в Стария Завет е символично на това, което днеска се случва в Новия Завет, според нашето агне Исус Христос, алелуя! Той е нашето агне, Той е нашата Пасха, алелуя! И виждаме, че, алелуя, Боже, благодарим ми, че ако едно агънце, животно, върши тази работа,
колко повече кръвта на нашия Господ Исус Христос, както в Евреи каза, че Той с един принос, чуйте, с един принос, с една жертва, веднъж завинаги премахна греховете ни. Халелуя! Веднъж завинаги Той ги е премахнал. Те не съществуват поради кръвта на агнето. Халелуя! Поради това, което самия Христос е направил. Халелуя! И 22 виждаме, Бог направи хората праведни. И вижте, казва, Бог ги направи. Не, че хората могат да бъдат праведни, не, че хората могат да се направят праведни, но Бог направи хората праведни чрез вярата в Исус Христос. И това се отнася за всички, които вярват. Халелуя! Отново ще го прочета. Бог прави хората праведни, не човека, не пастора, не служителите. Но вижте, на това място казва, Бог прави хората праведни чрез вярата в Исус Христос. И това се отнася за всички, които вярват. За всички, които вярват, алелуя. Не просто за някой, но за всички, които вярват, алелуя. Отидаха при Исус фарисеи, други хора отидаха, нали, те при Исус и казаха, какво трябва да правим, за да вършим Божиите дела? Какво трябва да направим да вършим Божиите дела? Отиват при Исус, искат, нали, Исус ги нахрана с 5 хляба и с 2 рибки и те след това отиват, добре, какво трябва да правим, за да вършим Божиите дела? И чуйте отговора на нашия Господ Исус Христос. Каза така, едно е делото, което трябва да... Едно е делото, да повярвате в този, който е изпратен за вас. Те казват какво трябва да правим, а Той каза да повярвате. Халелуя, разбираме ли, хора, че колко е важно. И вижте, за това казва, че понеже, халелуя, Боже мой, Бог е този, който прави хората праведни. И това се отнася за всички, които вярват, понеже няма разлика между хората. Защото всички се грешиха, ето вижте, всички се грешиха и са лишени от Божията слава. Но Бог ги прави праведни чрез своята благодат, даром, като ги освобождава от греха чрез Христос Исус. Халелуя! Разбираме, като ги освобождава. Но забележете какво каза, но Бог ги прави праведни чрез своята благодат. Ние как ще бъдем спасени? По благодат, нали? По благодат. И вижте, Бог ги прави праведни чрез своята благодат. Бог ни дава благодатта си даром. Бог ни дава абсолютно всичко даром и Той ни оправдава. Халелуя! Боже мой, благодарим Ти, Татко. Благодарим Ти, Боже мой. Халелуя! Отиваме в Римляни 5. Халелуя! И вижте, едно казва, 5:1. И тъй като сме станали праведни пред Бога чрез вяра, ние сме в мир с Него, чрез нашия Господ Исус Христос. Забележете, и тъй като сме станали праведни, не казвай тъй когато станеш, или когато може би малко повече повярваш, или може би когато можеш по-станеш на Божен и така нататък. Но вижте, вярата, когато ти повярваш, ти ставаш в същия миг праведен. И вижте за това казва, и тъй като сме станали праведни пред Бога чрез вяра, ние сме в мир с Него. Има хора, вярват и получават Святия Дух. И също време си казват, ама аз наистина вярвам ли? Добре, ти как си получил Духа на Бога? Как си получил това? Ти, значи вярваш. И ако ти си вярваш, Бог ти дава всичко даром. Амен. Даром. Алелуя. Благодарим Ти, Татко. И вижте, във 2 стих казва, защото повярвахме, халелуя, защото повярвахме в Христос, Той ни доведе в тази благодат, в която сега и живеем. Ето отново. Защото повярвахме и затова стоим в тази благодат. А не, че защото се опитваме да бъдем някакви вярващи, но ние повярвахме в това, което Той направи на кръста. Той на кръста понесе всичко, понесе скръбта, понесе болести, понесе твоите немощи
понеси твоите слабости, понеси твоето отчаяние, понеси твоето кръвно, понеси твоите всички болки в твоето тяло, всички ти грехове, абсолютно всичко, Той го понеси. И когато прие всичко, когато Той понесе всичко, тогава каза, свърши се. Тогава каза, свърши се. И каза, свободни сте. Тогава вече наистина сме като Негови деца, халелуя. И за което наистина сме му толкова благодарни, халелуя. И вижте, в 8 стих отиваме и казва, Бог показва любовта си към нас с това. Да видим сега Бог в какво показва любовта си. Чуй, че още докато бяхме грешни, Христос умря за нас. Чуйте, още докато бяхме грешни, Христос умря за нас. А колко повече сега, когато Той ни оправда, ще ни даде всичко заедно със Своя Син. Халелуя! Халелуя, Боже мой! Сега, като сме станали праведни чрез смъртта на Христос, то чрез Него със сигурност ще се спасим от Божия гняв. И забележете, думата казва сега, не казва утре, не казва другия месец. Забележете Словото, знаете всички, че това, което го казва Словото, то се е така и казва сега. Кажете сега! Като сме станали праведни чрез смъртта на Христос, то чрез Него със сигурност, моята Библия казва със сигурност, със сигурност ще се спасим от Божия гняв. Чуваме ли, хора? Със сигурност! Не с несигурност, а със сигурност се спасяваме от Божия гняв. Защо? Защото сме станали праведни как? Чрез вяра. Защо? Как? В какво вярваме? Вярваме в това завършено дело, това, което Христос е направил за мен и тебе. Халелуя! Затова предаваме всички скърби, всички мъки, абсолютно всичко на Него. Защото Той ги е взел. Затова казва, всяка ваша грижа възложете я на мене. Всяка ваша грижа на мене. Той просто иска, халелуя. И понякога, ние си мислим, нашия ум си мисли, че колкото сме по-тъжни, толкова повече ние ще угодим на Бога. Колкото повече сме с наведени глави, толкова повече ще начуи Бога. Но аз искам да ви кажа нещо. Филипяни 4.4 казва, радвайте се в Господа, и пак ще го кажа, радвайте се, халелуя. В радостта е нашата сила, халелуя. В радостта е нашата сила. Халелуя. Не в отчаяние, не в мъка, не в скръб, защото нашия Господ Исус Христос на кръста взе отчаянието, мъката, скръбта и всичко лошо, халелуя. И Той ни даде своята благодат. Вижте, казва благодат. Ако е благодат, значи ние стоим в Неговата радост, в Неговата свобода, в Неговата почивка, халелуя. Затова, че като вярващи стоим в Него, халелуя, в това, което Той е направил. И Той, когато каза, свърши се, синко, дъще, с твоите грехове, с твоята мъка, с твоята скръб, стой вече в моята радост, алелуя. Боже, благодарим Ти, Татко. Благодарим Ти, алелуя.